Да почваме. На 17 април ще направя 2 години, откакто съм почнала да идвам в Луга без. Дойдох с куп болести, с букет от болести, особено на сърцето. Имах аритмия, сърдечна недостатъчност, исхемична болест на сърцето и оголемено сърце, високо кръвно, диабет и още много други болести. И още на 3 месеца ходих на кардиолог и винаги все по-лошо ми ставаше сърцето, все по-зле. И преди да дойда тук, пак бях ходила 1 месец преди да дойда тук, пак ми казаха, че е влошено сърцето. И след 2 месеца пак отидах на кардиолог и още тогава ми казаха, че сърцето ми е много добре. Не, почна вече да става добре. И аз на всеки 3 месеца почнах да ходя и винаги ми каза, че сърцето ми е все по-добре и сега се чувствам много добре. Исхемична болест нямам, аритмия нямам, докато преди не можех да заспа на леглото. По цяла нощ дишам дълбоко, издишвам и много бях зле. Просто се молих да умра. Толкова бях зле. Обаче тук, като почнах още на 2-я месец се почувствах много по-добре. И продължавам да идвам. Само когато ми се налага нещо, тогава не идвам. Обаче човек трябва да идваме редовно, почти всеки ден, за да има някаква полза. Високото кръвно също е в нормални граници така. Вдигах преди 270 на 160 кръвно. Диабета ми беше 11-12, сега 5,6, 5,8 най-много. И се чувствам много добре. Това е какво друго да кажа.